сега ще ви запозная с Моника Борисова. В смисъл, аз се накарам днес да направим този видеоклип, понеже исках ясно нали да се пробвам. Значи, някои хора нямат сетия да напишат нали, този... Просто Вики да говори. Еми аз не знам какво имаш на предвид. Ами да се, нали, да се абонират сайта. Да, тя няма канал. Както видяхте, само Лазар има канал. Скоро ще се направи ясно с времето. Просто не искам. Така, този път ние не сме в училище. Сме просто, нали, сме в един човек. И реших да направя този видеоклип, за да ви запозная с Моника. Така, в клиповете по-натам ще се разкаже за много по-забавни случки, за някои наистина такива хора, които се очудите даже. Вики, нека да им покажем нашата гледка от терасата. Това е нейната гледка от нейната тераса. И, това е. Само направих този клип, за да ви запозная с Моника и за да ви раздрънка как глупости. Чакай! Така, искам само да ви кажа за последно, само да ви покажа. Натам ще се говорим за ето тези неща, Виктория, виждате. Ето. Там цяло лято сме... Не така, че всички вижте. Там цяло лято сме... Там цяло лято сме... Моника ще го изпуснеш. Не, Моника. Абе, няма значение. Довиждане и ще правим други клипове с Моника и Лазар и с други деца, но още сме ви запознали с тях. Довиждане.